Мисля, че това е момента, в който можем да считаме за открит нашия заключителен семинар. Тъй като аз ще бъда модератор на първата част от семинара, с голямо удоволствие ви казвам добре дошли в тази наша онлайн среща. Както знаете, повечето хубави неща, които ни се случват, мислим, че стават случайно, но те имат в себе си заложен дълбок смисъл и последователност на действието. Идеята за този заключителен семинар се зароди на последната ни, как да кажа, не онлайн, а очи в очи среща, когато направихме анализ на това, което се е случило до сега в нашия проект, който заедно, вече ще казвам, че заедно водихме до тук. Проектът Младежко сътрудничество за обновление на селското стопанство чрез образование, според мен беше много важен и за тези, които го започнахме, но и за всички вас, които се включихте последователно в него и участвате вече наравно с нас на неговия финал. Първоначално проектът като че ли не можа да разкрие напълно огромния си потенциал, който имаше в себе си, но с напредъка на времето всички участници разбрахме, че този проект съдържа в себе си много ресурс, който не трябва да остава неоползотворен, не трябва да остава необработен и върху него трябва да се надгражда. Идеята за младежкото сътрудничество, разбира се, е много важна, но много по-важно от това се оказа, че ние съвместно обсъдихме немаловажните въпроси, свързани с ранното младежко образование в сферата на кооперирането и много по-големия въпрос въобще за бъдещето и значението на кооперациите и насърчаването на бъдещите млади фермери, работещите в земеделието към коопериране. Лично за мен беше изключително важна срещата с професионалните гимназии, защото тя ми показа една скрита страна на българското образование, която убедена съм трябва да получава все повече гласност и все повече видимост. Защото чрез вас, представителите на гимназиите, ние видяхме едно поле на работа, което съдържа в себе си изключително много надежда за бъдещето и изключително много ресурс, който според мен в полза на всички може да бъде насочван правилно и съответно да породи значителни резултати. Този семинар, който провеждаме днес, има за цел да сподели резултатите от проекта в по-широк кръг, не само сред преките участници, но и сред други наши потенциални партньори, които ние срещнахме в хода на изпълнението. Силно се надяваме, че след днешния ден ще възникнат нови и различни идеи за сътрудничество помежду ни и онова, което е сторено до тук, няма да остане, както се казва в историята, а ще продължи да работи за всички ни в обща полза. В днешния ден сме предвидили, бих казала, една наситена програма, но от друга страна, въпреки, както се казва, наситена, но полезна, но за сметка на това полезна, разделена в два модула, за да ни запознае в първият модул за кооперирането като начин на устойчиво развитие. Тема, която мисля, че е близка до всички ни. Разговаряли сме много по този въпрос, но въпреки всичко има още какво да бъде добавено по тази тема. В рамките на първият модул от днешната ни онлайн среща ще можем да чуем презентациите на госпожа Фиданска, която вие вече познавате като нашия много сърцат ръководител на проекта, благодарение на който нещата се случиха по, както се казва, правилния и подходящ начин, така че да имаме този добър резултат. Ще се срещнем и с нашите партньори в лицето на госпожа Боюклиева, на която казвам добър ден. Тя е представител на Централния кооперативен съюз и ще ни разкаже полезни неща и ще сподели техният не малък и бих казала така достоен за анализиране опит до сега. Господин Даниел Димитров от Кооперация Единство и госпожа Станимира Хаджи Димова или нейен представител от Центъра за развитие на устойчиви общности. И трите презентации ви уверявам, че ще съдържат в себе си много отправни точки за размисъл и за продължаваща работа в посока на кооперирането наистина като устойчив начин за развитие и на общностите, и на регионите.
След тези презентации ще се срещнем с представителите на професионалните гимназии, за които вече ви споменах, и които оставиха у мен наистина много силно впечатление, защото те наистина сърцато работят върху едно поле, което за съжаление остава по-скоро невидимо, отколкото добре оценено на този етап. Ще се срещаме с професионалната гимназия Свети Георги Победоносец в град Суворово, с гимназията Никола Пушкаров в град Попово, с гимназията Цанко Църковски в град Павликени и с гимназията в град Нова Загора. Техните представители ще ни разкажат за своята работа, ще ни запознаят с онова, което правят, което възнамеряват да правят и, разбира се, вероятно ще споделят и трудностите, които срещат по своя път и успехите, които постигат. Ще имаме време и за дискусия. Както виждате, разговорът може да протече според мен свободно, без колебания и без, както се казва, цензура, за да можем да споделим всичко, което знаем за кооперирането от различните си професионални позиции, които имаме до тук. Аз ще бъда модератор, както ви казах, на този първи модул, като моята задача ще бъде не да прекъсвам дискусията, а да я насърчавам и да ви давам възможност, колкото е възможно повече вие да споделите помежду си, защото основната цел, според мен, която си поставяме с този днешен семинар, е да изградим връзки, които да се окажат дълготрайни, въз основата на които да започнем други съвместни проекти, дай Боже, или пък по някакъв начин да установим едно ползотворно сътрудничество. За тези, които не ме познават, аз мисля, че тук малко за тези, които не ме познават, аз съм Ивана Мурджева и представлявам в този проект Националното сдружение на малките семейни ферми и преработватели. Вече съм ви разказвала за това сдружение, за неговата история, за трудностите, които е срещнало то по своя път, за опита, който е придобил и желанието, което сдружението има да обединява около себе си единомисленици, така че да можем да вървим в посок към коопериране, към сдружаване, към насърчаване на микро-малкия и среден бизнес в земеделието. На мен ми се струва, че тук трябва вече в рамките да вляза в ролята си на модератор, да отстъпя от тази дълга презентация и като първи говорител в днешният семинар да поканя госпожа Божура Фиданска, която ще ни представи проекта, за всички, които сега стъпват и имат информация да научат повече за него. А за онези, които знаят вече повече за проекта, сигурна съм, че тя ще има какво да ви каже и да ви даде нова информация, освен тази, която вече имате. Така че казвам добър ден на госпожа Фиданска и оставям ефира за нея. Благодаря, Ивана, за страхотното представяне. Много се радвам, че днес имаме възможността да поговорим и да представим много добри практики по една много важна и така пиперлива тема, каквато е кооперирането и земеделските кооперации, развитието на земеделските кооперации в България. Радвам се, че сред нас като гости са представители в лицето на госпожа Ваня Бояклиева, заместник председател на Централния кооперативен съюз, и господин Даниел Димитров, председател на Кооперация Единство, които ще ни представят практиката, реалността, такава каквато е в България по отношение на кооперирането и кооперациите, защото се оказва, че много хора не са запознати или поне са с едно погрешно впечатление относно това как работят кооперациите в България. Разбира се, надявам се и с дискусията, която ще се получи и с въпросите, които може би ще получим, да дадем повече отговор и светлина относно кооперирането. Изключително съм щастлива, че сред нас са и представители на училищата, защото аз също съм много приятно изненадана колко хубави дейности извършват те в своята практика, ежедневна практика. И сега ще ни удостоят с вниманието да видим всички ние действително как работят професионалните гимназии по селско стопанство в България. Аз изключително много благодаря на всички директори, на учителите, които се включиха по време на обученията и така, които ни заредиха с много голямо вдъхновение и с техния висок професионализъм в работата си.
Радвам се, че сред нас са и младежите от регионален младежки център Перник, които ще ни покажат един добър пример как всъщност младежи могат да се обединяват, за да работят заедно, за да развиват своята общност или поне имат голямо желание да я развиват общността. И разбира се, да не пропусна нещо много важно в следобедната част, така да се каже черешката на тортата, самите ученици ще имат възможността да ви покажат бизнес-плановете, които са изработили. Те много се вълнуваха вчера, когато говорихме и правихме репетиция с тях. В момента са на училище и не могат да се включат, но след обяд ще бъдат тук, така че се надявам всички ние да ги подкрепим в представенето. Надявам се да сме били полезни, както каза Ивана, и на училищата, и на неправителствените организации, с които работихме, а те не бяха малко. Благодаря на тях и за доброто сътрудничество, както е Център за устойчиво развитие на местните общности, Сдружение за модерно образование, Национално сдружение на кооперациите в България, които така бяха много добри да ни свържат с различни добри кооперации, да ги даваме като пример по време на обучението. Но няма повече да губя от времето. Ще ви представя накратко проекта и всъщност какво ние извършихме за тази една година, в която така се изпълняваше самия проект. Проектът, както неведнъж сме съобщавали, е международен. В него са включени 5 страни европейски: България, Румъния, Унгария, Италия и Латвия. Като координатор по проекта е Център за европейски проекти в Румъния и отделно Фондация за развитие на местните общности, отново от Румъния, е като партньор в проекта. Проектът се съфинансира, много важно, което трябва да кажа, от Европейската комисия, от Главна дирекция за малък и среден бизнес и, разбира се, от страна на България, Националното сдружение на малките семейни ферми и преработватели. Тук е моментът да благодаря много на колегите, че ми дадаха възможността да се изявя като ръководител на проекта от страна на България и всъщност за доброто сътрудничество през цялото време. Така, целта на проекта беше да засили знанията, разбирането и значението на това какво представляват земеделските кооперации сред младежи на възраст между 15 и 18 години. Забележете, специално с професионално селскостопанско и техническо образование и обучение в 5 страни, включени. Това се осъществи чрез обучение в 2 етапа. Разбира се, ние използвахме много съвременни техники за обучение. Направихме втори етап, включително електронно обучение. Създадахме електронна платформа, където осигурихме информационен и образователен път за развитието на земеделската кооперация от следващото поколение земеделски производители в съответните страни. Разбира се, всички материали и програми, презентации, ръководства, които ние разработихме съвместно с нашите партньори, специално и за темата проекта, може да се намери в нашата платформа. Малко по-късно аз ще ви покажа и линк към нея. Как осъществихме целите на проекта? Направихме обучение, първия етап обучение, които трябваше да се направят на живо, т.е. посещение в самите училища. За съжаление, успяхме само в едно училище, първото, така нареченото проектно
пилотно училище в село Белозем, област Пловдив. След това, поради COVID-пандемията, се наложи да преминем и през първи етап на онлайн обучението, но това не попречи на професионалното осъществяване на дейностите и на обученията, включени в дейностите на проекта. Целяхме да повишим знанието и осведомеността сред младежите относно кооперативния бизнес модел и значението на селскостопанските кооперации, да подмогнем придобиването на конкретни знания за учениците чрез насърчаване участието на земеделските кооперации в проекта с менторство, програми за симулиране на бизнес казуси, провеждане на учебни посещения и, разбира се, разпространяване на добри практики и инструменти, свързани с кооперативното предприемачество в професионалните училища в петте страни в неформални условия на обучение. Разбира се. А защо не мога да си сменям слайда? Само един момент, че има някакъв технически проблем и не мога да си... Целевата група, директните бенефициенти в проекта, е съставена от ученици, определена в самото проектно предложение, като 700 ученици от всички професионални училища, включени в проекта, Румъния, Унгария, България, Латвия и Италия. Като от тях 150 ученици, 30 за всяка държава, се възползваха от задълбочено онлайн обучение, менторство и изготвяне на план за работа на една земеделска кооперация. 100 ученици, 20 от всяка държава, се възползваха от обучение чрез посещение на място на земеделски кооперации на национално ниво. И предвидено беше част от тези ученици, които представят бизнес плановете, да отидат на посещение в Италия. За съжаление, отново поради COVID-кризата, това посещение няма да може да се осъществи, но ние другата седмица имаме подобен онлайн семинар, международен, където учениците ще имат възможността виртуално да се разходят в такива земеделски кооперации в Италия. Ще споделим опити от всички страни по отношение на развитието на кооперациите. И, разбира се, накрая всички те ще си представят бизнес плановете, като след това ще бъдат официално наградени. Другата група директни бенефициенти по проекта, това са заинтересованите страни в сектор земеделие, учители, селскостопански кооперации, изследователи от научните среди, държавната администрация. Осъществиха се редица срещи, за които аз вече ви споменах. На територията на Република България ние, разбира се, поканихме всички училища да изразят своето желание за включване в проекта, след което, тъй като не можехме всички желаещи да включим, направихме подбор чрез критерии, от който подбор ние избрахме 7 училища. Тук е мястото да споделя, че по принцип в проектното предложение за България беше заложено 6 училища, но ние решихме да, поради големия интерес, да включим още едно училище. Надявам се и за бъдеще да има подобни проекти и програми, в които да включим повече училища, да почерпят от този добър опит, който вече изградихме с проекта. Училищата са професионална гимназия по селско стопанство,
стопанство в село Белозем, професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Цанковски, град Павликени, професионална гимназия по селско стопанство Никола Пушкаров, град Попово, професионална гимназия Свети Георги Победоносец, град Суворово, включихме и професионална гимназия по горско стопанство и туризъм, град Банско, и професионална гимназия по земеделие Климент Тимирзяев, град Завет. В проекта участие още взеха по покана на младежите от град Брезник, младежи, които са съставляват регионален младежки център Брезник. Не зная каква е причината, но има някакъв проблем. Не мога да сменям слайдовете на презентацията си. Тук съм представила информация, всъщност подати, как сме осъществили обученията от първия етап. Етапа, в който трябваше да отидем на място и да се срещнем с учениците. Поради COVID-а успяхме само в първото училище в Белозем, което беше пилотно да отидем на място. Беше доста интересно. По-късно ще видите в презентация и снимки. Следващите обучения ги направихме онлайн, като онлайн обученията бяха два типа. Първият тип учениците бяха в класна стая и ние споделяхме опита си, а втория тип поради пълния локдаун учениците си бяха в къщи, но аз много благодаря, че всички от тях с голям интерес се включиха в обучението. Не сме имали какви проблеми с онлайн обучението, задаваха въпроси, взимаха отношение по темата. И успяхме да отидем в февруари месец в регионален младежки център на място, за да представим и тематиката и на младежите. Втората част от обучението по време на обучението, темите, които ние бяхме включили, това са какво е земеделска кооперация, какво е кооператив, предимствата на колективните действия в агробизнеса, ползи от присъединяването към кооперация от икономически до социално-политически ползи, типология на земеделските кооперации, принципи за управление на земеделските кооперации и най-добри практики за сътрудничество. Разбира се, по време на обученията ние направихме така няколко форми, като игри, самите ученици, за да запомнят каква е организационната структура. Им дадахме възможност те сами да си избират общо събрание, да си избират председател, изпълнителен директор. Беше им доста интересно и на нас също да видим резултатите от това обсъждане. Така че се надявам те добре да са запомнили частта за организационната структура. Андрей, може ли да ми помогнеш само? Не мога да сменям слайдовете. Не, аз шервам презентацията, но сега след това пак няма да мога да си споделя, да премина към следващия слайд. Тук съм показала снимки под обученията, които направихме през първия етап. Виждате, средата е от Белозем, където бяхме. Навсякъде всички останали снимки са от онлайн срещите ни в Павликени, Суворово, Попово, Нова Загора, Банско, Завет и долу са, в ляво са младежите.
Ето сега пак е същия проблем. Просто не мога да... Да, аз с тях пробвам, не става. Само секунда. Да, сега се надявам да няма проблеми. Съжалявам, това са просто технически такива някой път възникващи недоразумения. По време на втория етап, онлайн обученията, така както бяха заложени в проектното предложение, ние създадахме, виждате, онлайн платформата ни, която е ucooperate.eu. В нея и по време на онлайн обученията учениците абсолютно самостоятелно вече извършваха своите обучения чрез подготвени уроци. След всеки урок имаше тестове, които те трябваше успешно да вземат, за да преминат през следващия урок. В нея се съдържат много интересни материали, както казах и преди малко, и добри примери. Създали сме ръководство за учителите, ако те имат желание да използват и в други занятия такъв тип обучения. Има добри практики, които са събрани от кооперативи от всичките страни, партньори по проекта, а и не само от страните партньори. България е представена с такива три добри практики, една от които е кооперация и единство. Малко по-късно господин Димитров ще ни разкаже за нея. Вътре може да намерите всички презентации, всички уроци, които сме представили, ако се интересувате. Онлайн обучението беше разделено на три модула. Модул първи е идентичност на кооперативната система. Той съдържаше 8 урока и 9 теста. В модула са представени теми, свързани с историята и значението на кооперативите, ценности и принципи на кооперативното движение. Втория модул – създаване на кооператива, 5 урока и 7 теста. В този модул вече са, представихме теми, свързани с създаването на земеделски кооператив, практически процес, предизвикателства и решения в земеделските кооперативи, ноу-хау. А третия модел – управление на кооператив, в който има 6 урока и 10 теста, са представени теми, свързани с икономически и маркетингови концепции, основни понятия, създаване на бизнес план и функциониране на земеделски кооператив. Само да спомена, че по време на първото обучение от всичките 7 училища общо взеха участие 135 ученика, като тук не съм включила младежите от град Перник, които бяха около 16 човека. По време на второто обучение в първи и втори модул участие взеха съответно
60 ученика, после 30 и накрая останахме 15 ученика, които, да, 17 ученика, които се разделиха на 3 екипа и създадаха 3 типа бизнес план за функционирането на кооператив. По време на онлайн обучението в дигиталната платформа се осъществиха и 3 посещения в земеделски кооперативи на учениците, което беше част от самата програма. Ние разделихме учениците така, че имат повече, по-голяма възможност. Вместо на едно посещение ги направихме 3 еднодневни, така че те да могат да видят повече добри практики от такива успешни примери за кооперации в България. Първото посещение бе в производствен кооператив Утро, град Белене, където с професионална гимназия Цанко Църковски, град Павликени, посетихме председателя господин Иво Кондров, много подробно ни обясни как е създаден кооператива, колко са членовете, с каква производствена дейност се занимават. Всъщност интересното при този кооператив, който също сме го дали като добър пример в материалите в нашата платформа, е, че той е създаден чрез фондация Caritas, Швейцария. Сега вече фондацията се е оттеглила и разбира се кооператива функционира абсолютно независимо. Но интересното, което той сподели при създаването, единственото условие, което са имали фондация Caritas, е кооператива да бъде по подобие на кооперативи, които функционират в Швейцария. И едно от условията е земята, с която ще разполага кооператива, която ще обработва кооператива, да не е повече от 500 декара. Това беше доста така интересна информация. Учениците имаха възможността да се запознаят с машинния парк. Посетихме, въпреки че палеше дъжд, полето и успяхме да опитаме от ягодите на кооператив Утро. Второто посещение бе в земеделски кооператив Бръсни, град Суворово, където Йордан Иванов, председателя на Бръсни, ни посрещна много топло и така много сърцато разказа на учениците от професионална гимназия Свети Георги Победоносец Суворово и професионална гимназия Никола Пушкаров Попово, как работят, от кога функционира кооператива и какво се отглежда. Интересното тук беше, че кооператива е продължение на така нареченото ТКЗС. Те са успяли да се запазят, подобрили са своята дейност, резултатите, които постигат, са много добри. Успяхме да отидем и на място, за да видим самите сградния фонд, как е разположен самия кооператив. На место учениците имаха възможност да измерят влагата на зърното. Така че беше доста интересно. Имахме един много хубав слънчев ден там. И третото посещение, което осъществихме, беше в Лозаро-винарски кооператив, винарска изба, село Брестовица. Там господин Красимир Патишанов също много топло ни посрещна. Разказа ни всъщност как функционира кооператива и изобщо как е създадена столицата на виното в село Брестовица. Разгледахме на полето. Учениците имаха възможност от професионална гимназия Нова Загора да видят лозовите насъждения. Много хубаво тук се оказа, че част от тях са със специалност лозарство. Така че доста добре си поговорихме по отношение как могат те да развиват и да използват добрите практики на лозаро-винарски кооператив село Брестовица. Тук ви показвам снимки, на част от снимките по време на посещенията. Това горе е от посещението в кооперация Бръсни. В ляво малко по-долу е посещението в
кооперация Утро, тук в Лозаро винарската кооперация в Брестовица, отново в кооперация Бръзди и долу са в Брестовица. В Брестовица на посещението също така дойдоха и младежите от регионален младежки център Брезник. Те бяха заедно с учениците от Нова Загора. Третият етап от самото изпълнение на проекта е създаването на бизнес план в края на дигиталното онлайн обучение. Учениците, както казах, се разпределиха в три екипа и разработиха три бизнес плана за три типа земеделски кооператив. Кооператив, предоставящ услуги. Той включва екип, съставен от ученици от гимназиите на град Павликени и град Нова Загора, търговски кооператив, тук са учениците от гимназията в град Суворово, и маркетингов кооператив, учениците от гимназията в град Попово. След обяд всички те ще ви представят своите бизнес планове. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да не съм отсрочила много от времето. Дала съм линк към платформата, ако проявявате интерес. И разбира се, винаги може да ни пишете на имейлите и на сдружението, и на моя по отношение на проекта. Отворена съм за въпроси, за дискусии, така че Ивана, както решите. Сега можем да преминем и към останалите предвидени презентации и ако искате накрая да обобщим под формата на дискусия това, което сме чули. Ако разбира се сега някой от участниците има желание да зададе въпрос, да направи допълнение или да поиска разяснение, може да го направи сега. Ако не, ще дам думата на следващия предвиден наш говорител. Не виждам някой да има въпроси към този момент, така че ще помоля госпожа Боюклиева, която, трябва да кажа, за първи път се включва в този наш кръг от съмишленици, но се надявам, че това ще бъде само началото на едно дълго сътрудничество. Тя е представител на Централен кооперативен съюз, напълно в нашата тема, така да се каже, развили път много богата и интересна дейност, но тя ще ни разкаже повече за тяхната практика, за опита, който имат, за трудностите, които срещат, разбира се, и за препоръките, които може да направи към нас и към нашите ученици, които по-нататък ще чуем също така. Заповядайте, госпожо Боюклиева. Здравейте, надявам се, че се чуваме добре. Първо искам да започна с благодарност наистина за включването в този изключително интересен и полезен за мен семинар. И с едно огромно съжаление, че наистина се включваме в края на изобщо на проекта и на обсъжданията, защото темата за младежкото образование и най-вече за кооперативното образование е много болна тема за всички нас. За тези, които не ме познават, се казвам Ваня Белклива, съм заместник-председател на Централния кооперативен съюз. Работя близо вече 30 години в системата на Централния кооперативен съюз. Направлението, в което работя, е кооперативна политика, кооперативен имидж, кооперативна идентичност, така че проблемите, които се занимава във вашия проект, са ме до болка познати. Радвам се, че все пак успях да се включа днес и да чуя това, което наистина сте направили, за което така поднасям своите поздравления, защото самите ние се сблъскваме много отдавна с проблема с кадрите, с кооперативното образование. Всички, които са се занимавали с проблема, знаят, че в България няма кооперативно образование на никое ниво на образователната система в момента и това е огромен проблем за всички кооперативни организации от гледна точка на създаване и работа на подготвени кадри в кооперациите. По стечен обстоятелства, може би не точно по стечен обстоятелства, заради необходимостта, Централния кооперативен съюз също започна аналогичен проект на вашия, но не финансиран от европейски средства. Ние го финансираме изцяло с наши средства. Пандемията позабави малко старта му, който беше предвиден за миналата година, но за наше щастие тази година започнахме. Управителният съвет утвърди проекта и той вече е факт, който предвижда аналогични дейности, само че
в различен тип училища. Това, което до момента успяхме да постигнем, е създаване една група от студенти, магистри в Университета за национално и световно стопанство, които се обучават в направление управление на търговски вериги, тъй като, може би, знаете, че Централния кооперативен съюз обединява и представлява предимно потребителни кооперации, чиято основна стопанска дейност е търговията. Започнахме работа и вече имам подписано реално споразумение с професионалната гимназия по икономика в Клисура, която на времето е създадена като икономически техникум към Централния кооперативен съюз. След това е преобразована, разбира се, одържавена, но ръководството на гимназията така е много активно, много адаптивно и намерихме много допирни точки за реализирането на проекта. Те са нашия пилотен проект в момента. За наша много голяма радост успя директора от тази учебна година да включи кооперативното образование в 10 и 11 клас в разширената професионална подготовка и ние вече имаме два класа с реално обучение по кооперативна тематика. В 10 клас е история и теория на кооперациите, в 11 клас е управление на кооперациите. Споразумението и програмата, която подписахме на 1 ноември в Деня на будителите, предвижда освен това обучение с учениците, много стажове в Централния кооперативен съюз и кооперативните организации, пътуващи кооперативни семинари, запознаване на учениците с Националния кооперативен музей, който е в сградата на Централния кооперативен съюз и кооперативните предприятия на Централния кооперативен съюз, провеждане на регионални и последствие национална спартакиада, олимпиада, както искате да го наречете, в която учениците ще се състезават в областта на кооперативната тематика. Учредяват се няколко стипендии за учениците в 10 и 11 клас, за кандидатстващи завършващи ученици от гимназията и редица други. Идеята е след тази първа година, в която учениците ще бъдат запознавани активно с кооперативната тематика, да приключим лятото или началото на следващата учебна година с регистрацията и вписването в търговски регистър на реална ученическа кооперация, в която ще членуват ученици и учители от гимназията. Второто ни училище, което е пилотно и с което въпрос на дни е подписването на споразумението, е Националното средно училище София в град София, квартал Овче Купел, с които имаме малко по-друга програма, защото там се опитваме да запознаваме децата с кооперативната тематика още в ниските класове, 5 и 6 клас, знаете, че те не могат да бъдат реално членове на кооперации, ако са по-малко от 16 години или между 14 и 16 с решение на родителите, но това не пречи те да започнат да се запознават реално с кооперациите. С тях предвиждаме създаване на земя на училището, на ученическа градина с билки, като тя ще функционира като реална градина за производство на билки, които ще бъдат изкупувани от Централния кооперативен съюз от кооперативни организации. И имаме предвиден ателие, арт-ателие, което ще създава един набор от кукли, с които по определени сценарии, създадени за кооперативна тематика, децата ще могат да представят кооперациите, кооперативните ценности, кооперативните принципи на своите връстници по подходящ и достъпен за тях начин. Там също предвиждаме да приключим след една година с определяване на реална кооперация, която да помогне да бъде регистрирана в търговския регистър, за да могат учениците да имат наистина обучение в реална среда, а не само теоретично обучение за това как функционират кооперациите, как се управляват, какъв трябва да бъде маркетинга на техните дейности. Така че това е нещото, което в момента ние стартираме и аз наистина бих се радвала на споделение от вас опит, защото
И с учителите в гимназията професора вече обсъждахме, че в България има много малко помагала, които са подходящи или адаптирани за тази възраст, за да се запознават с кооперациите. Тези, които съществуват, не са подходящи за преподаване в средно училище. Част от тях са с остаряла тематика и терминология, така че сме започнали реална работа в това направление. Ние се опитахме наистина да се запознаем с нещата, които са на вашата платформа. Вчера, за съжаление, може би технически не успяхме да се справим, защото това, до което успяхме да достигнем една презентация и един урок, може би не сме успяли да влезем, но наистина ще се радвам, ако нашето сътрудничество и споделянето на опита продължи и след това, защото Централния кооперативен съюз има много добри контакти с всички кооперативни организации в Европа и в света. Ние членуваме във всички големи световни европейски организации. Има представители в тяхното ръководство, председател на Централния кооперативен съюз, е председател на Световната организация на потребителна кооперация. Имаме възможност за сътрудничество в областта на кооперативното образование и обучение с тях. За съжаление, просто трябва да преборим малко и от българската образователна система, за да стане факт това, но аз съм оптимист в това отношение. И за да не ви отекчавам в момента, ние сме подготвили като презентация, вместо презентация, един кратък филм, който представя изцяло дейностите на Централния кооперативен съюз. И ще го споделя сега с вас, за да не разказвам обстойно, понеже дейността ни е много разностранна, обхваща 6 бизнес сектора с повече от 700 кооперативни организации в цялата страна. Филмът е правен, актуализиран е до миналата година. Това, което във филма остава скрито, защото беше реализирано след него, е дейности, които започнахме в годините на пандемията, последните 2 години, които бяха отговор на трудности, с които кооперациите се сблъскаха във всички региони. Това е с решение на нашия управителен съвет. Централния кооперативен съюз закупи отново, за съжаление, изцяло за своя сметка 10 мобилни търговски обекта, които вече обслужват 9 региона в страната. София, Пловдив, Пазарджик, Кърджали, Русе, Ловеч, Варна, Бургас, ако не съм пропуснала някой, с мобилни търговски обекти, защото покрай пандемията се оказа, че много малки населени места останаха почти без доставки на основни хранителни стоки, и то на такива стоки на справедливи цени. И тези мобилни търговски обекти вече се факт, те пътуват из страната. Другото, което направихме, това беше закупуването на един здравен автомобил, който също има за цел да посещава отделни региони, особено малки, труднодостъпни, високопланински населени места. За момента този автомобил е един, но той се обслужва от нашия екип на специализираната болница за рехабилитация в Банкя, която е 100% собственост на Централния кооперативен съюз и има изключително високо квалифициран екип от специалисти в областта на кардиологията, ендокринологията, вътрешните болести, и има за цел да доставя мобилни здравни услуги там, където няма здравно обслужване. Мобилният здравен автомобил вече работи и доставя такива по заявка на наши член кооператори и на техни съграждани във всички региони на страната. Третото, което започнахме, което има за цел, освен чисто маркетингов, да бъде освен чисто маркетингов инструмент, е създаването на едно мобилно приложение КОП, което ще бъде по аналогия на всички други приложения, които вече налага съвременната търговия. Знаете ги, предполагам, повечето от вас ползвате такива, но то ще има и доста други добавени функции, защото чрез него ще може да се подават молби за членство, чрез него ще може да се посещават кооперативните хотелски комплекси, които предоставят така преференциални условия за всички член кооператори в страната. Чрез него ще може да се
обединяват физически карти с виртуални карти, така или иначе, то ще стане факт и ние ще го популяризираме, защото сме на последния етап от неговото разработване, може би от 1 януари ще бъде достъпно през Google Play и App Store, така че се надявам всички вие да се запознаете с него и да го ползвате активно. Сега ще се опитам да шерна филма, надявам се да се получи. Българските кооперации с гордост приеха решението на Организацията на Обединените нации да обяви 2012 година за Международна година на кооперациите под надслов Кооперациите за съзидание на един по-добър свят. Точно в 12 часа на 12 януари 2012 година в небето над България полетяха 120 000 балона. С тях стотици деца в цялата страна дадоха старт на Международната година на кооперациите и показаха, че 130 години след началото ние пак сме заедно. 118 000 член кооператори, 690 кооперации, 29 регионални съюза и 6 000 заети, обединени от Централния кооперативен съюз. Работим заедно, грижим се за своите членове заедно, доставяме стоки и предоставяме услуги, произвеждаме хляб и обработваме земята. Присъстваме ежедневно в живота на 2300 населени места, заедно, за да съграждаме, за да оставим своето кооперативно наследство за поколенията. Кооп заедно на пазар е слогана на търговска верига Кооп, която обединява 675 магазина в цялата страна. Сред тях е търговски и логистичен център Кооп, който използва модерни информационни технологии и предлага над 12 000 артикула. 200 от тях са с марката Кооп, символ на удобство, качество и достъпни цени. Те са произведени от нашите партньори в България, Италия, Словакия, Чехия и Унгария. С грижа за клиентите, през последните две години в София бяха открити първият кооперативен специализиран биомагазин Кооп за здравословни и биохрани и Шоко Кооп, бутиков магазин за ръчно Кооперативната верига вече има и своя първи мобилен магазин. Сред множеството стоки Кооп, които са предпочитани от хиляди домакинства, са и произвежданите от кооперативните предприятия минерална вода и чай. Създадено през 1958 година, кооперативното предприятие Булминвекс Горна баня е първата компания за бутилиране на минерална вода в България. Непрекъснатото модернизиране и внедряване на нови линии позволява водата с марка Кооп да разширява своя асортимент. А признание за високото й качество е спечелената първа награда на търговското изложение «Изберете българското». Под търговската марка Билко Кооп повече от 60 години кооперативното предприятие на ЦКС предлага 100% натурален билков чай, използвайки билки от екологично чисти райони. Лечебната и тонизираща сила на родната природа е събрана в грижливо селектирания билков чай, който се предлага на българския и чуждестранния пазар. В районните центрове по хлебопроизводство майсторите хлебари съчетават умело модерните технологии и високите европейски стандарти с местните традиции в производството на вкусен и здравословен кооперативен хляб. Разширяваме нашите дейности и реализираме мащабни инвестиционни проекти в обработката на земеделска земя и изграждането на собствени зърнобази, оранжерии и овощни градини. С грижа за природата, кооперациите стопанисват хиляди декари гори,
преработват дървен материал и произвеждат мебели от дърво. Използвайки кооперативния опит и традиции, през 2018 година стартира проектът Кооп Флорал. Между кооперативното предприятие е разположено в Розовата долина на България и произвежда розово и лавандулово масло, масло от мента, салвия и други маслодайни култури. Етеричните масла и флоралните води с марка Кооп с високо качество, с богат и дълготраен аромат. С дългогодишни традиции е партньорството ни с водещи винопроизводители от България, Италия и Сицилия. Съхранената технология и грижливо подбраните сортове грозде осигуряват на нашите клиенти висококачествени селекции вино. Уникална сред тях е лимитираната серия за кооперативни приятели, която е създадена специално за Централния кооперативен съюз. Специални предложения към кооперативните приятели отправят и хотелите от веригата Кооп – вашето място за почивка. Потънали във вековни борови гори и живописни природни паркове, с вдъхновяващи гледки към морето и планината, те са малки къщчета от уникална природа, древна култура, история, традиции. Традиции от България и балканско гостоприемство, които привличат туристи и член-кооператори от цял свят. Кооперативните хотели са предпочитано място за семейни ваканции, делови срещи и тимбилдинги, разположени в близост до ски писти, разкошни черноморски плажове, екопатеки и съоръжения за спортен риболов. Кооперативният комплекс Здраве притежава статут на Национален балнеологичен център, а от 2019 година е акредитиран за научна и учебна дейност. През 2017 година в София отвори врати луксозният 4-звезден хотел Кооп, изграден в стила на Стара София. Хотелът получи признание за уникалната си архитектура и висококачествени услуги и бе награден през 2017-та със специална грамота «Сграда на годината», а през 2018-та и 2019-та със сертификат от конкурса «Топ 100 на най-добрите хотели в България». Националният туроператор Кооп Холидейс предлага атрактивни туристически пакети за почивка, бизнес и балнеология. Признание за Централния кооперативен съюз като стабилен и равноправен партньор на европейските и международни кооперативни организации е организирането на Кооп конференции, семинари, заседания на борда и генерални асамблеи на световни и европейски организации с домакин ЦКС. През 2009, 2013 и 2018 година Кооперативна Европа и Еврокооп избраха София за провеждане на своите генерални асамблеи. Като президент на Световната организация на потребителните кооперации, през 2016 председателят на ЦКС Петър Стефанов организира глобален форум «Стоките с марката Кооп и електронната Кооп търговия в полза на разширяване на бизнес-партньорството между потребителните кооперации», който се проведе по време на кооперативните дни в Брюксел по случай 10-та годишнина на Кооперативна Европа. През 2017-та Централният кооперативен съюз отбеляза своята 70-та годишнина и за първи път в историята на българското кооперативно движение бе домакин на заседание на борда на Международния кооперативен алианс. Под егидата на първото българско председателство на Европейския съюз, ЦКС бе домакин на Европейска конференция на тема «Потребителните кооперации. Мисия и визия 2030», а през 2019 на официално посещение в България бе президентът на Международния кооперативен алианс, който взе участие в Общото събрание на ЦКС. Професор Петър Стефанов и доктор Ариел Гуарко проведоха среща с Бисер Петков, министър на труда и социалната политика, който подчерта ролята и приноса на българските кооперации за икономическото и социално развитие.
Признание за политиката на Централния кооперативен съюз към младите хора е и домакинството на няколко младежки форума през 2008, 2012 и 2016 година. С участие на представители от повече от 15 страни, от всички региони на Международния кооперативен алианс. Като символ на приятелството и обещание за нова среща, младите кооперативни лидери засадиха кипари си. На Международната година на кооперациите бе посветен и националният конкурс за детска рисунка «Кооп създава усмивки и рисува мечти». Получени бяха повече от 1200 рисунки от 150 населени места в цялата страна, което показа интереса на децата и техните родители към кооперативните ценности и принципи. С детските рисунки бяха организирани изложби в магазините «Кооп» и бяха изработени рекламни материали, които поставиха началото на благотворителна кампания под мотото «Кооп равно на Кооп. Да изградим по-добър свят сега». Ежегодно с приходите от кампанията, кооперативните организации подпомагат деца, възрастни хора и семейства в риск, като им предоставят хранителни продукти от първа необходимост. Кампанията имаше голям социален ефект и бе удостоена с две престижни награди на Министерството на труда и социалната политика в категориите «Социални иновации» и «Социално включване» и плакет на SOS Детски селища България. Проява на социалната ангажираност и отговорност на кооперативните организации в цялата страна са станалите вече традиционни тържества «Великден с Кооп», «Ден на детето с Кооп», «Международен кооперативен ден», «На училище с Кооп» и «Коледа с Кооп». Тези инициативи показват, че кооперативните организации в България са с грижа към младите хора и кооперативните ценности и принципи. В знак на признателност и уважение към основоположниците на кооперативното движение в България, пред сградата на ЦКС в София е поставен барелев на Тодор Влайков и Тодор Йончев. През 2004-та бе открит Националния кооперативен музей, съхраняващ историческата памет за потребителните кооперации в България. Музеят е посещаван от президенти и членове на борда на световни и европейски кооперативни организации, президентът и вице-президентът на Република България, националният омбудсман, депутати, видни общественици, член-кооператори и граждани. За нарасналия авторитет на Съюза свидетелстват двукратният приз за национална структура с принос в икономическото развитие на България, призът «Пазител на традициите», Държавен орден за гражданска заслуга първа степен, който президентът на Република България връчи на председателя на ЦКС Петър Стефанов през 2010 година. Най-новото сред отличията, изработени от българска кооперация, е златният почетен медал 10 години Кооперативна Европа. По повод годишнината на Кооперативна Европа, през 2006-та на официална церемония Петър Стефанов връчи първите две отличия на Дама Полин Грин и Етиен Флимлин, учредители и съпрезиденти на Кооперативна Европа. Вече повече от 130 години, стъпка по стъпка, ден след ден, вървим уверено напред с визия към 2030 и след това. Защото вярваме в кооперативните принципи и ценности. Защото в сърцето на столицата вече имаме своята кооп зона, която е символ на увереността ни, че в основата на постигнатите успехи са прецизното планиране, отговорното управление и личната ангажираност на всички нас, членове и работещи в кооперативните организации, които доказваме ежедневно, че всички заедно можем повече. Това е от мен. За да не просрочваме много времето, съм готова да отговарям на вашите въпроси, ако имате такива. Благодаря.
Много благодарим за филмчето. Аз само да кажа, че с такъв размах на дейността без гимназиите няма как да минете. Ще имате спешна нужда от кадри съвсем скоро време. И сега да дам думата на всички, които имат въпроси, коментари. Аз, ако може, Ивана, да се включа. Много благодаря на госпожа Боюклиева. Изключително съм впечатлена от представянето и всичко, което прави Централен кооперативен съюз в България. Ние всъщност по време на обучението, на онлайн обучението, запознахме учениците с логото и с дейността на Централния кооперативен съюз в България, и не само, и с Международния кооперативен съюз, как става членството, кога, от кога България е член в Международния кооперативен алианс. Така че учениците имат основата, познават ви до някъде. Съжалявам, че наистина чак в края успяхме да осъществим контакти и да ви включим. Може би ако беше по-рано, щяхте да бъдете добър пример за тях, да видят на место всичко това, което ни показахте в филмчето. Радвам се, че сте подели инициативата за обучение на училищата относно кооперирането, кооперативното движение, принципите, ценностите. Много ще се радвам, ако има възможност да включите наистина и професионалните гимназии по селско стопанство, както каза Ивана, защото те са много ценни. И според мен те са така, това е първоизточника, откъдето може да тръгне наистина доброто коопериране и работата, съвместната работа за по-добри резултати в бъдеще. Така че наистина ще се радвам, ако можем да си сътрудничим. Разбира се, материалите, всичко това, което сме разработили, ако може да бъде полезно, на драго сърце ще ви ги предоставим за вашите обучения. И още нещо исках само да коментирам. Радвам се, че сте подели инициативата в края да имате един регистриран кооператив на обучението. Ако имате време и останете след обяд да чуете презентациите за бизнес плановете, аз съм сигурна, че може да намерите потенциал в някои от учениците, те също да регистрират техен собствен кооператив. Вече имат и създаден бизнес план. Благодаря. С удоволствие. Ние вече имаме такъв опит. Много са нещата, за да не отекчаваме, но в филма се видя просто една част от младежите. Ние вече имаме такава създадена кооперация в резултат на реализиран проект, който беше по трансгранично сътрудничество и без граници с датските колеги. Това е кооперацията ни единение, която набира страшно много членове с много бързи темпове. Тя беше създадена точно като такъв социален експеримент от проект. Така че в бъдеще се надявам наистина да поддържаме връзки и да продължим с обмяната на добрите практики, защото кооперативният опит е безценен. Да, абсолютно. Има нужда да го показваме все повече и повече на широката общественост. Добре, благодаря. Ако някой друг има въпроси. Да, ние тук много говорим за това, че слабо се разбира съдържанието на кооперативното движение и често е асоциирано с неблагоприятни практики. И общо взето говорим за забавен темп на сдружаването. Но ето, че споделяйки толкова много положителни практики, сме на път да променим като че ли нагласата в това отношение. Се надявам това да е трайна тенденция. Защото всичко показва, че базата в земеделието, именно малките производители, няма как да оцелеят без да се сдружават и без да се кооперират. Така че надявам се това да даваме по някакъв начин и добри отправни гледни точки в тази посока. Ако няма други въпроси към госпожа Боюклиева, смятам да преминем към следващите презентации, които ще ни дадат различни гледни точки, но отново по същата тема. И тъй като господин Даниел Димитров се обадил, че мъничко закъснява, ще попитам госпожа Хаджи Димова дали е на линия и може да направи тяхната презентация на Центъра за развитие на устойчиви общности. Да, тук съм и съм готова. Чудесно.
чудесно. Тогава направо предоставям думата на госпожа Станимира Хаджидимова и тя ще ни разкаже пък за техният опит и ще сподели трудностите, които те срещат и начина, по който ги преодоляват. Благодаря ти. Аз след тази прекрасна презентация на една наистина организация с големи традиции, 70 годишни, наши опит е, разбира се, микроскопичен на техния фон. Но ще се радвам така да може все пак. Тези срещи винаги дават някакъв резултат в моите очи, защото всеки намира, който иска, разбира се, намира нишата за сътрудничество. А като тръгнем от думата кооператив, аз съм човек, който страшно много обича тази дума, заедно с съвместно с нещо да правим. Дълбоко съм убедена, че особено в днешно време поединично не може да се спасяваме. И за това с удоволствие нашия млад екип от Брезник беше включен в този проект, който е прекрасен проект. Също ви поздравявам, колеги. Така, аз няколко думи за организацията. Първо да кажа, създали сме я месец май 1995 година. Четири жени съвсем обикновени и работим на проектен принцип. Аз съм директор от тогава. Голяма битка е, разбира се, да оцелеем на пазара на труда на неправителствения сектор, без да имаме зад гърба си никого. Тръгнахме с голямата идея по това време да работим за равнопоставеност на жените и мъжете в няколко области. Бързо ще ги изброя. Първата беше, така имаме известна гордост, че започнахме, ние сме първите, които открехнахме завесата срещу домашното насилие, направихме обучение, направихме първото изследване, национално представително през 2000-та година и до сега продължаваме. Темата ни е на сърце, но не работим с жертви, а правим обучителни тренинги, обучения, правим освен това информационни кампании и изследвания. Другата тема, която ни беше на сърце близо 9 години, беше политическо овластяване на жените. Не знам дали някой от вас е участвал. Преди да дойде царя, правихме толкова много обучение под наслова «Жените могат» в страната по линия на пакта за стабилност и така сериозни успехи постигнахме с кое най-вече с това, че обърнахме внимание на политическите партии, колко е важно да имат жени в ръководните органи и да ги подготвят след това да заемат управленски позиции. Виждате, че в количествено отношение имаме вече проби в страната, сега разбира се, в качествено имаме да желаем още много. А това, което може би колегите тук ще интересува от училищата е, че сме съосновател на Българска платформа за международно развитие и тя всяка година прави конференция 2-3 дневна, която е посветена на глобалното образование или образованието за развитие. Надявам се някой да е взимал участие от вас. Темата е много хубава, има различни аспекти. Разбира се, има и конкурси за глобално училище. Всяка година се награждават училища. Аз я харесвам тази тема не за друго, а защото говорим за методите на образование и на обучение, които са разчупени, които не са тези, които бяха по мое време, да ни се наливат знанията в главата, а искат и от учениците участие активно, проактивно участие, да им дадем възможност да мислят, да участват, да им е интересно в училище. Сега, разбира се, ковида доста неща върна назад, но не само в училище, така да се каже. И стигам до този проект, по линия на който ние взехме участие в проекта You Cooperate. Нашия проект е 3 годишен, завършва до година по това време и е финансиран от Норвежкия фонд, но Международен Норвежки фонд. Водеща организация ни е от Хърватска, имаме румънци, имаме испанци, колеги. И каква ни е идеята? Идеята е да се развиват общности по места чрез активиране на млади хора от 18 до 29 години, които нито учат, нито работят.
т.е. това са така наречените NEEDS. Най-обезверените младежи, най-неактивните, които така или иначе рано или късно тежат на социалната система и на семействата си. Избрали сме да работим в област Перник с 6 общини там. Направихме физическо място, за голямо съжаление, вижте каква ирония на съдбата, в сградата на вече неработеща професионална гимназия по земеделие. Ни дадоха 2 помещения и ние там направихме нашия регионален младежки рейс център. Рейс, защото проекта се казва Рейс Ют. След обяд нашия местен колега там, който отговаря за развитие на туризма в региона, Милен Миланов, ще има подробна презентация. Аз искам да скицирам някои важни моменти, които могат евентуално да ни доведат до обмислене на бъдещи съвместни дейности. Да. Този младежки център е оборудван, има една зала за различни видове обучение и една офисна стая с 3 работни места. Там може да споделяме едното работно място, е свободно, с компютър, с всичко и може да бъде споделено споделено място работно, а пък който иска и който е наблизо, би могъл да ползва и залата за обучение, която е. Така, значи, 3 са направленията, в които наблягаме за развитие. Подбрали сме ги като подходящи за региона. Развитие на туризма, развитие на земеделие и на IT. И се мъчим взаимно тия 3 области или направления да ги свържем. Много ни е трудно, защото кой знае каква подкрепа от местните власти няма. Това е нещо, което мен много ме потриса, много, както разбрахте, отдавна работя в неправителствения сектор и някак си последните години виждам едно отдръпване на хората, едно затваряне, вместо обратното, да разширяваме дейности, да сме по-ентусиазирани, като че ли обратно се случва. По много причини, безспорно. Да. Направили сме едно пчелно стопанство, където един от нашите обучени младежи се занимава с отглеждане на пчелите. Тази година вече имаме първата реколта. Организирахме първия ни, нарекохме го първо западно фермерско изложение, всъщност фермерски пазар на местни производители в. Ето сега колко е хубаво, че пък сме в сградата на училището, защото имаме двор училищен и точно там го организирахме. Закупили сме маси, закупили сме тенти, така че на нашите производители, освен да си платят транспорта, нищо не им струва участието при нас. Но пък така ставаме по-известни, защото млади и не млади виждат къде се намира този младежки център. Много други неща сме планирали, а взехме участие и много се радвам, че така случайно или не се включихме в You Cooperate. Защо? Значи, имаме една такава идея и аз много ще се радвам и с госпожа Боюклиева и с екипа по проекта да продължим да работим. Иска ни се да направим туристически кооператив. Не знам има ли такова животно и въобще може ли да съществува, но както ви казвам, развитието на туризма е ниша в този регион. И младите хора искаме да ги задържим. Близостта до София, защото повечето от вас не са близо до София, доколкото така си спомням. Ние бяхме с част от вас в кооператива в Брестовица, винарския кооператив. Така, виждаме, че туризма е една ниша неизползвана до край. Даже една от съпътстващите идеи, разработено и действащо мобилно туристическо приложение, което обхваща всички обекти в региона на български и на английски. В момента започваме сериозно обучение по електронен магазин. Самите, освен МЕД, направили сме модели на гоблени с религиозни обекти от самата област, така че те са уникални. Имахме курс за везба за жени и
мъж не можахме да намерим интересуващ се, така че да може да бъде една съпътстваща дейност, която да носи някакви пари на тези хора. Бедността е голяма, младите напускат, други работят в София, пътуват, т.е. обезлюдява се региона. Така че кооперативното движение, както ви казах, ни е на сърце и ако нещо заедно може да направим, училище има гимназия в Брезник, срещаме се и с големите ученици, разказваме какво правим, правим обучение и за тях по глобално образование, за да отворим кръгозора им, защото вие самите като учители знаете. Вече нещата толкова са се развили, технологиите и съобщенията, че това, което се случва глобално, касае нас локално и обратно. И трябва да мислим и да се съобразяваме с тази действителност. Нямаме избор вече. Ами, аз смятам до тук да свърша, да не ви отнемам повече внимание. Всякакви въпроси, всякакви предложения са добре дошли. Много ще се радвам и за в бъдеще да работим. Аз тук трябва да кажа, че ние съвсем не случайно сме поканили вашето сдружение, защото всъщност искаме да дадем акценти върху един друг аспект на кооперирането, който е много важен във всички сектори, не само в земеделието, а именно това е балансираното регионално развитие. Изключително важно според нас, като сдружение на малките семейни фермери и преработватели, е да се мисли в тази посока и да се дава възможност на регионите да реализират своя потенциал. Голяма част от потенциала на регионите седи заключен именно в местните общности. Да. И това, което правите вие, има за цел да събуди точно този потенциал. Другият голям потенциал на регионите, пак от наша гледна точка и вече от гледна точка на проекта, който завършваме, стои в ръцете на специализираните училища по места, защото те дават възможност на учениците да погледнат на себе си като на самостоятелни хора, които могат да вземат бъдещето в ръцете си и самостоятелно да решат каква работа искат да имат, какво искат да правят със себе си в бъдещето, а не да стават заложници на лошо стекли се икономически, политически и друг тип обществени обстоятелства и конюнктура. Затова са подредени и така презентациите, за да можем да покажем всъщност на всички ни, да покажем, че кооперативното движение не е само, как да кажа, един успешен икономически феномен, който насърчава хората към това да се развиват добре икономически. Той ги насърчава към това да развиват добре цялостното така наречено благополучие. И сега вече тук е време да попитам дали господин Димитров е на линия. Ивана, ако може аз да се включа. Да. Искам да поздравя госпожа Хаджимитова, че успя днес да се включи, разбира се, с прекрасното представене. Аз с нея се познавам от доста дълго време. Имала съм възможността да работя още когато се занимаваше с дейностите за жените в селските райони. Тогава се запознахме. Лично я поздравявам за това, че тя винаги е насочена и погледа ѝ е към младите хора. Тоест тя прави всичко възможно да подпомага, да насърчава и да убеждава младите хора, че да, те могат да постигнат много неща, могат да се развиват и могат наистина да бъдат предприемачи. По време на обучението, което осъществихме в младежки център Брезник, аз имах възможността да се запозная с младежите. Поздравявам ги наистина за тяхната идея да създадат туристически кооператив. Да, има и вече има такива, госпожо Хадимова, дадени туристически кооперативи. Може би госпожа Ваня Боюклиева ще потвърди също. Аз ще се радвам, ако тя наистина се включи и съдейства и да. помогнем на младежите при регистрацията и така да им създадем една база и една стабилна основа да си развиват тяхната идея. Защото действително това е начин. Запознах се и с мобилното приложение, което са създали. Признавам си, аз никога не съм така смятала, че ето област Перник, която е толкова близо тук до нас, до София, може да ни предложи толкова атрактивни места за един, да речем, туризъм, уикенд туризъм.
Уикенда. И вместо събота и неделя да ни потискат лоши мисли, и най-вече сега в това ковидно време, можем спокойно да се разхождаме и да преоткриваме забележителностите на област Перник. Те, разбира се, имат още много прекрасни идеи, които по-късно Милен ще ги презентира и представи. Така че поздравявам ви и ви пожелавам успех. И също ви пожелавам винаги така с такъв инат, въпреки трудностите, да вървите напред и да успявате в така, полето на неправителствените организации, дори без гръб. Гърбът вече не ни е толкова важен. Важни са ни добри модели да им показваме на младите хора, за да им даваме кураж. Значи много малко им трябва. Всъщност, колкото е малко, толкова и е голямо, защото това са модели, които водят до смяна на менталитет, начин на мислене. А всъщност това е процес. Не става веднага. И не виждам, че е тук. Просто, сигурно, не знам дали би ме подкрепил, но имат нужда от окуражаване. Имат нужда да видят, че някъде добро нещо се е случило. Аз ви поздравявам и с идеята за електронния магазин. Вчера, случайно говорейки си с моя съседка, на улицата се срещнахме, ми разказа, че за нея най-отвратителната дейност е да пазарува. Нетипично за жена. Но да, и сподели, че ако наистина има един такъв добър електронен магазин, тя ще бъде постоянен клиент. Така че има потенциал и в тази. Добре, Ивана, само да споделя, че може би господин Димитров е възпрепятстван и няма да може да се включи онлайн в срещата, но аз накратко мога да представя всъщност дейността на кооперация Единство в село Кокощица, Монтанско. Кооперацията е от смесен тип, тя е производствена, занимават се с растениевъдство и животновъдство. Разбира се, много повече трудности така срещат в дейността в животновъдния сектор и те също на моменти изпитват така желание да се откажат от тази дейност, но продължават да се борят. Кооперацията е създадена 1992 година. В нея, забележете, членуват 930 члена. Много е трудно, може би, да се управлява такава голяма кооперация, но те успяват. Примерът, който даде господин Димитров и който много впечатли учениците по време на обучението, е, че кооперацията осигурява стипендия на млади хора да завършат своето образование в университет. Но с единственото условие, след това да се върнат и да работят в самата кооперация. Такъв пример е и самия господин Димитров, който е завършил университета в Русе. Кооперацията го е помогнала. Той след завършването си е започнал като редови работник и в момента се е издигнал до председател. Това е изключително много впечатли учениците. Даже една от ученичките ни сподели, че тя като завърши, като стартира своя бизнес, дори и нейните работници приемат пари, тя ще им плаща за обучение и за образование, защото искат през цялото време да са добре информирани и квалифицирани. Та накратко това е за дейността на кооперация Единство. Съжалявам много, може би щеше да е по-интересно самия господин Димитров да ни сподели, освен за добрите примери и за трудностите, които срещат, но ако се интересувате, има и презентацията, например, на кооперацията в материалите в нашата платформа. Има и контактите на господин Димитров. Ако някой иска да осъществи, може да намери неговия имейл и телефон. Давам думата на Ивана, за да продължим по програма, защото може би доста така във времето се разтегнахме. Аз си мисля, че при тази, как да кажа, тези презентации, които правим до сега, няма как да вървим по-стегнато във времето, защото, както се казва, кооперативното движение е движението на бавното, осмислено живеене, така че и ние ще се движим с умерена скорост, да можем да вникнем в дълбочината на темата
И сега мисля, че е време да обърнем вече поглед към, както се казва, големите виновници за тази сбирка, и това са професионалните гимназии. За мен, така да се каже, те са истинските герои в този проект, защото ние може би споделихме вече с вас, но тук ще кажа, че тръгвайки да реализираме този проект, ние с известен уплъх подходихме към професионалните гимназии като напълно неизвестна територия, с пълното съзнание, че не знаем какво ще намерим там и дали ще можем да осъществим някакъв контакт, който да е ползотворен за проекта. Слава Богу, нашите опасения се оказаха абсолютно ненадежни, ненавременни, както се казва, по никакъв начин непотвърдени. И ние там наистина намерихме не точно партньори, но намерихме така респектиращо поведение. И сега вече ще дам думата на... Аз ще говоря, така започнах и моето представяне. Ще дам думата на гимназията, защото мисля, че тя като едно цяло, като едно мини-общество, там където живеят и работят и учители и ученици заедно, трябва да бъде представена по този начин. Та сега искам да дам думата на гимназия Свети Георги Победоносец, град Суворово. Заповядайте. Добър ден на гостите на заключителния семинар за изпълнение на проекта Младежко сътрудничество за обновяване на селското стопанство чрез образование. Аз съм Нели Неделчева и съм преподавател в професионалната гимназия по селско стопанство в Суворово. Ще ви запозная с визията, целите, дейността, постижения и награди, също така и нашето участие като професионална гимназия в току-що споменатия проект. Национална гимназия по селско стопанство Свети Георги Победоносец е едно модерно, конкурентно способно училище, което предлага качествено, конкурентно професионално образование с високо квалифицирани педагогически специалисти, които проявяват толерантност и загриженост към учениците, формират знания, личностни умения, компетентности, общочовешки добродетели, изграждат личности с възможности за успешна социализация и професионална реализация. Нашето училище е с 93 годишна история. То е сертифицирано за управление на качеството през 2014 година по стандарт ISO и ресертифицирано през 2017 година. Също така притежаваме харта за мобилност по програма Еразъм Плюс. Възпитаниците ни се обучават в една изцяло обновена и модерно оборудвана сграда, която има две компютърни зали, телевизионно студио, в което медиен клуб реализира своята продукция и успешно се развива. Високотехнологична лаборатория за иновации, две креативни класни стаи с най-високо поколение лаптоп-таблети, интерактивни дъски, мултимедии във всеки кабинет, интерактивни комплекти за виртуална реалност. Внедрената виртуална реалност позволява на моите колеги да обогатяват образователния процес, като поставят учениците в нова гледна точка за всяка една локация по света, използвайки множество дигитални 360 градусови материали. Също така, училището ни разполага и с метеорологична станция, която дава възможност на учениците да изследват условията на терен и по този начин сами те да определят най-благоприятните условия
за отглеждането на съответните култури. Имаме безплатен интернет и Wi-Fi. Нашите ученици се радват на модерни спортни игрища по футбол, баскетбол, волейбол и хандбал. Също така разполагаме с фитнес и тенис зала. За по-успешното провеждане на практическите занимания, учениците могат да използват и разполагат с автомобил по часовете за кормуване и най-вече съвременна земеделска техника. Професионалната гимназия Свети Георги Победоносец разполага с видеонаблюдение, СОД, денонощна охрана, медицинско лице, общежитие, което всъщност прибивават учениците от отдалечените места, образователен медиатор и психолог, безплатен транспорт за ученици и учители. Професиите и специалностите, които се обучават нашите ученици, са актуални за времето си и отговарят на динамиката на развитие на съвременното общество. В този аспект професията агроеколог и ветеринарен техник осигурява специалисти в съвременното селско стопанство в областите по биологично растениевъдство, биологично животновъдство и ветеринарна медицина. Голям интерес нашите ученици освояват умения, компетентности в пътно-строителната техника и икономическата информатика, съответно в професиите техник по транспортна техника и икономист-информатик. Не можем да пропуснем и не на последно място специалисти в областта на съвременното селско стопанство осигуряват и професиите монтьор на селско-стопанска техника и техник растениевъд. Професионална гимназия по селско-стопанство Свети Георги Победоносец, град Суворово, е училище с традиции и признание. Нашите ученици печелят много призови места в участието им в национални университетски олимпиади по изучаваните предмети. През 2020 година училището спечели награда Златна ябълка за принос към децата на България в национален конкурс, организиран от Националната мрежа за децата. Директорът на нашата гимназия, инженер Мариана Великова, е награден от министъра на земеделието и храните за иновативни методи на работа, от началника на РУО Варна за постигнати резултати в мултикултурната среда и от кмета на община Суворово с почетен платет за постигнати резултати в областта на образованието. През тази година госпожа Великова беше удостоена и с най-високото почетно отличие в системата на образованието Неофит Рилски. Учениците в нашето училище са старателни в учението, което се провежда в иновативни кабинети по съответните дисциплини и различни професии. Те са активни в спорта и участват в много спортни състезания, където печелят призови места и награди. Успешни са в реализацията на всичко, което са научили в час. Една от нашите цели е да превърнем учениците в изследователи, създатели и мечтатели. През тази година бе създадена и внедрена система за сигнализация на технически неизправности, която е плод. Това е телевизионното ни студио, така,
В нашето училище е изградена телевизионна студия, в която учениците работят в извънучебно време, след часовете и през ваканциите. В учениците в екипа се превъплащават като журналисти, репортери, специалисти, водещи оператори, актьори, монтажисти, дори и гримьори. Екипът е регистрирал и собствен YouTube канал, чрез който популяризира дейността си и показва постиженията на училището. Това са спечелени награди и грамоти от участието на наши ученици в университетски олимпиади и национални състезания, съответно по икономика и земеделие. Нашите ученици провеждат учебни практики в редица европейски страни, Испания, Италия, Германия, където черпят международен опит и получават сертификати за успешно представяне. Това са проектите и националните програми, в които нашето училище активно участва. През тази година беше създадена система за сигнализация на технически неизправности, която е плод на упражнения, теоретични умения на учениците от клуба по иновации и инсталирана в служебния автомобил на училището. Нашата най-нова иновация, това е интерактивна фотоволтаична пейка, с която иновация ние спечелихме първо място в националния конкурс «Енергетика и ние». Голяма част от часовете по учебна и производствена практика нашите ученици провеждат в земеделска кооперация «Бразди» и земеделска кооперация «Сръцемир», където учениците изграждат трудови умения и навици за непосредствена производствена дейност, свързана с тяхната съответна специалност. Прилагат наученото по теория на професията и на практика попиват опита и значимостта на местните кооперативи. Тези земеделски кооперации са наши партньори и добри съмишленици при реализацията на нашата основна цел, а именно да предложим едно качествено професионално образование, да формираме знания, личности, умения и професионални компетентности у нашите ученици, така че те да бъдат изградени и успешно да могат да се социализират и да се реализират професионално отношение. С гордост можем да заявим, че един от основателите на ЧЗП, Иван Борисов в Аксаково, Драгомир Димитров Колев, е възпитаник на нашата професионална гимназия. Дейността на посочения кооператив е да повиши конкурентоспособността на местната икономика и яре пример за добри практики, свързани с кооперирането. През изминалата година нашите участници в проекта «Младежко сътрудничество за обновяване на селското стопанство» чрез образование «Ю Оперейт» посети ЧЗП Иван Борисов, където бяхме любезно посрещнати и запознати с целите и дейността, които са свързани именно с насърчаване на иновациите и конкурентоспособността на тази местна инициативна група. Учениците от различни специалности на нашето училище посетиха и други кооперативи, като овцеферма «Ферма ЕТ Аваси», където се запознаха с различни добри практики, свързани с кооперирането, а също така черпеха и генерират идеи за тяхна бъдеща професионална реализация. Ежегодно провежданите учебни практики в редица европейски страни, Испания, Италия, Германия,
помагат на нашите ученици да черпят международен опит в тази насока, за което ние получаваме сертификати за успешна дейност. Това са кадри от посещението ни в земеделска кооперация Бразди. Всъщност, реализирайки нашите цели, ние осъществяваме и мотото на училището – щастливи в училището, успешни в живота. Благодаря за вниманието. Благодаря ви аз за презентацията. Много хубаво мото на училището сте избрали. Аз предполагам, че щастието в училище е действително така основен фактор, който може да направи успешно овладяването на знанията. Ако имате въпроси към госпожа Неделчева, може сега да ги зададете. Ако нещо ви впечатли, той има какво много да впечатли, според мен. Ивана, само аз да се включа и да кажа, че наистина се убедих, че учениците в професионална гимназия Суворово, по селско стопанство Суворово, са щастливи, защото по време на посещението си в земеделска кооперация Бразди, госпожа Великова ни покани да видим и училището, така че двете училища, Попово и Суворово, учениците от двете училища, посетихме и училището. Тук е мястото да кажа, че те са така първото училище с създаден STEM център в област Варна. Наистина много модерно училище, много иновативно. Училище, което предразполага учениците с така желание и ентусиазъм да учат своите уроци, да попиват от знанията. Още повече, че и госпожа Неделчева, и госпожа Великова, предполагам, че и останалите учители, не съм имала възможност да се запозная с тях, с много голям ентусиазъм и вдъхновение работят с учениците. Благодарим много за съдействието и за всичко, което направиха, така че да имаме едно много успешно посещение в Суворово. Действително, господин Йордан Иванов, това, което сподели, той също е възпитаник на гимназията в Суворово. И добрата практика, която осъществяват, те всяка година приемат на практика, практическо обучение, ученици от гимназията. Освен това, доста ги помагат при създаването на някои от земеделските дейности. Така че се надявам и за бъдеще да продължат в този дух. И аз благодаря, госпожо Таданска. Аз предлагам да преминем към следващата гимназия, но преди това ми се иска да попитам все пак госпожа Неделчева. Усилията, които полагате, са видни, но виждате ли мотивация от страна на учениците да положат пък необходимите от тяхна страна усилия за постигането на резултат? Ами може би в една част от тях определено ги виждам. И даже когато работихме върху бизнес плана и обсъждахме някои идеи, една част от учениците споделиха, че също са си мислили след приключването на професионалното си образование в нашата гимназия да направят нещо подобно като кооператив и да се занимават точно с такава дейност, да произвеждат биозеленчуци. Да. Ами чудесно, дано сме им дали добра отправна точка и сме повишили мотивацията. Да. Да. А сега, ако няма други въпроси, ви предлагам да преминем към град Попово и да се срещнем с професионалната гимназия Никола Макаров. Добър ден! Добър ден! Здравейте и от мен. Аз съм инженер Теменуга Тодорова, директор съм на професионалната гимназия по селско стопанство Никола Пушкаров, град Попово. Изключително ми е приятно да участвам в заключителният семинар по проекта. Искам да изкажа своето задоволство
от участието на моите ученици в този проект под ръководството на госпожа Недялка Цонева, заместник директор по учебна дейност в училището. Той беше изключително полезен за тях и съм убедена, че ще им даде полезни практики и за тяхното бъдещо развитие. Сега с няколко думи ще ви запозная с нашето училище. Споделим екран. А, обаче ни е забранено. Извинявам се, Андрей, ако ме чуваш, би ли разрешил на... Да, забранено ни е да го споделим. Да. Те се включиха малко по-късно и може би за това се получи. Да, понеже просто не сме в училище в момента. Благодарим. Благодарим ви много. Професионална гимназия по селско стопанство Никола Пушкаров, град Попово, е иновативна професионална гимназия. Тя е първата иновативна професионална гимназия за област Търговище. От тази година работим вече по втората си иновация. Нашето мото е, когато идеите станат реалност, тогава имаме какво да кажем. А ние в действителност имаме какво да кажем. Училището ни е създадено през 1958 година, за да осигури кадри за сектор растениевъдство и животновъдство. И така до днес професионалната гимназия следи насоките на България, в частност на област Търговище, община Попово, за развитие на селското стопанство, а вече и туризма. Днес в училището ни се обучават 425 ученици в дневна и самостоятелна форма на обучение. Като ние обучаваме ученици до миналата година в 6, а вече и в 7 професионално направление, а именно администрация и управление, секретарски и административни офис дейности, растениевъдство и животновъдство, хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг, пътувания, туризъм и свободно време. И от тази учебна година извършваме обучение в... всъщност имаме дуална форма, паралелка в дуална форма на обучение по професията техник в всъщност професионалното направление производствени технологии, дървесина, хартия, пластмаса и стъкло, а професията е техник-технолог в дървообработването, специалност мебелно производство, която е ново направление за нас, но ще направим всичко възможно да осигурим и тук материално-техническа база и специалисти, които да подготвят кадри конкурентно способни на пазара на труда. Това са изключително търсени кадри, за които в нашия район има голяма липса, понеже има такива големи заводи, които произвеждат мебели. Аз ви казах, че ние сме иновативна професионална гимназия, като проекта ние общуваме с миналото, с поглед към бъдещето, професии за устойчиво развитие. Така учениците в нашето училище се обучават по 11 професии, техник растениевъд по специалностите растителна защита и агрохимия и специалност трайни насаждения,
техник на селскостопанска техника, специалност механизация на селското стопанство, агроеколог, специалност агроекология, техник лесовът, горско и ловно стопанство, икономист, земеделско стопанство, офис менеджер, бизнес администрация, сътрудник малък и среден бизнес, специалност малък и среден бизнес, и вече сме се насочили в областта на икономиката, именно към тази професия. Предните две са ни големи ученици и не осъществяваме вече прием по тях. Професор, организатор на туристическа агентска дейност, селски туризъм, готвач, производство на кулинарни изделия и напитки и техник-технолог дървообработването, специалност мебелно производство. Нашето училище има всички необходими символи за едно училище, име, знаме, химн, лого, флагче за принадлежност и, разбира се, нашия химн е много хубав. Той е по текст на наша ученичка и също по музика на учители от нашето училище. В училището работят 45 преподаватели по общообразователна и професионална подготовка, като те са високо квалифицирани, взискателни са и са търпеливи към нашите ученици, толерантни са, творящи в екип, мотивирани, и целта е да мотивират учениците за един наистина ефективен учебен процес. Така, учениците ни са активни. Трябва да кажа, че те са много търсещи, самостоятелни, имат желание да участват изключително много в мероприятия, организирани от училището, както в областта на професионалната подготовка, така е и в други области. Те са професионално ориентирани, работят в екип, което е изключително важно. Училището е с богата материално-техническа база, разположена на голяма площ. Между другото, това е характерно за повечето от земеделските училища в България. Ние имаме училището ни се намира на два адреса, с по 50 декара площ. Тази част, където е училището, физкултурния салон, учебния стол, общежитието, което за съжаление вече не ползваме като активно, а само като учебен хотел, който се ползва от учениците от специалността селски туризъм, и още един двор от 5, така да кажа, обект от 50 декара, на които са ни разположени учебните работилници, учебния полигон, машино-тракторния ни парк, едно от малкото училища земеделски в България. Ние продължаваме да поддържаме нашата учебна животновъдна ферма, в която имаме говеда и зайци и обработваме около 700 декара земя. Имаме специализирани кабинети, над 23 компютърни зали, които са обновени, две зали с мултисит система, две зали с интерактивен дисплей, във всеки един кабинет има мултимедия, 5 учебни работилници, съответно, които са по нашите специалности. Също така имаме Wi-Fi свободна зона, център за медиация, библиотека. Нашето училище е санирано с всичките сгради по програма Региони в растеж. Училището ни работи по много извънкласни и извънучилищни дейности.
Всеки един учител организира поне по едно мероприятие, не пропускаме инициативи, организирани на местно ниво, участваме в и постигаме много добри резултати, както на олимпиади, така и на състезания, както по професии и на всички, и на редица международни и национални конкурси. Участваме в доброволчество. Нашите ученици се учат да бъдат толерантни и съпричастни към дейностите и в града. Също така включваме се в много европейски инициативи, в седмицата на спорта, единена всъщност на Европейския ден на спорта, седмицата на професионалните умения, на програмирането, седмица на устойчивото развитие. Също така ние си комуникираме с община Попово, с културни образователни институции, с 42 фирми от региона, с общественици, с Търговско-промишлената палата в град Търговище, сдружението, член сме на Сдружението на зърнопроизводителите, автомобилна администрация, там имаме контакти във връзка с категориите, по които извършваме обучение. Също така поддържаме изключително добри връзки с биоферми, с които сме участвали по европейски проекти, както в Италия, в Испания, в Франция. Също така мога да кажа, че ние с участието ни в проекти по Еразъм Плюс сме проучили и именно кооперирането най-вече в Италия, а даже и в Франция. Също така участваме и по всички национални програми, не е нужно да ги изброявам тук, по които участват и останалите училища, реализираме европейски проекти, още с възникването на програмата, извинявам се, още по Леонардо да Винчи, а след това и Еразъм Плюс, всяка година имаме поне по един проект. Тази година имаме два такива проекта. Единия е по КД1, два пъти една цел, успешен старт в кариерата. Нашите ученици, въпреки сложните условия във връзка с епидемията, посетиха Италия и Испания. По другия ни проект «Бавно движение на храната» имаме 4 мобилности. Миналата седмица учениците ни се върнаха от Италия. Също така участваме и в други проекти, като, пак казвам, това са такива, по които и другите училища участват. Тук е един интересен проект, ти можеш поискай го. По програма Европа като общност на гражданите. Тук нашите ученици се научиха как да бъдат толерантни, как да бъдат комуникативни, креативни. И този проект, по който в момента говорим, нали, младежко сътрудничество за обновяване на селското стопанство чрез образование, изключително за мен, аз и в началото казах, добър проект, изключително полезен за придобиване на нужните компетенции от учениците в областта на кооперативното дело. Нашите ученици завоюват изключително много призови места в национални състезания, в международни конкурси, като всички ученици, учители, които са подготвили учениците, завоювали призови места, получават и материални, не само морални награди от училището. Тук съм ги изброила, които пак също не е нужно да ви ги чета, да ви губя времето.
Нашите приоритети и посоки на развитие, това са прилагане на иновативни методи, подходи и технологии на работа, устойчиво и екипно обучение, богата извънкласна и клубна дейност, високи академични постижения, съчетани с персонално внимание и партньорство с сродни училища в Европа. Мисля, че правим всичко възможно нашите ученици да получат нужното качествено професионално образование, за да бъдат конкурентни на пазара на труда и полезни за нашето общество. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря ви много за презентацията. Аз бих искала да ви попитам, ако поддържате някаква статистика, можете ли да кажете как се движи интереса към професионалната гимназия в последните години? Забелязвате ли засилване, поддържа се един и същи интерес, има намаляване? Каква е динамиката при вас? Аз смятам, че интереса към професионалното образование се повишава. Проблема в такива райони като нашия е, че има едно много сериозно обезлюдяване и много силно намаляване на броя на учениците, завършващи седми клас, което, разбира се, се отразява върху приема на всички средни училища в нашия град. Но аз мога да кажа като пример, в града ни има три средни училища, още една професионална гимназия, една профилирана. Двете профилирани, професионалната и профилираната гимназия правят по две паралелки приема, ние правим по четири паралелки, да. Което ни прави като ни представя като най-голямото средно училище в града, а ние сме и най-голямата професионална гимназия в област Търговище. Като засилен интерес има към професията механизация на селското стопанство и към професията готвач. Напоследък забелязваме така един сериозен интерес, което мен много ме радва, и към професията агроеколог. И се надявам с работата на мен, на моя екип, на моите учители, повишаваме интереса на ученици и родители в града към нашето училище и това да даде възможност, разбира се, да запазим тази бройка над 400 ученици и да реализираме един успешен прием. Ние смятам, че имаме един изключително голям авторитет като училище в нашия град и района. Да. Благодаря ви много. Да, безспорно гимназията в Павликени може би с това се не отличава, но това и е силната страна, че тя като професионален профил отговаря на професионалния профил на района, който покрива. И в този смисъл учениците виждат възможност за пряката си реализация, завършвайки гимназията. И ако нямаме допълнителни въпроси към госпожа Тодорова, смятам да поканим вече за нейната презентация госпожа Желязкова, която очаква за да ни представи гимназията в град Павликени. Ивана, може ли само аз две думи да кажа? Аз поздравявам госпожа Тодорова и целият екип за всичко, което са постигнали и продължават да постигат, и за иновативните подходи, които те прилагат в обучението на учениците. Мога да ви потвърдя, че учениците много се гордеят с тяхното училище, защото когато бяхме в Суворово, те също представиха училището и започнаха с изречението: нашето училище също е много хубаво. Действително са доста мотивирани. Аз по време на обучението ги наблюдавах и действително са доста самостоятелни, което може би госпожа Цонева ще потвърди като ръководител на обученията по време на изпълнението на проекта, и изключително работят в екип. Значи, поздравявам ви за това, което сте постигнали, действително да ги така обедините и да ги накарате да работят в екип. Това сте го постигнали. Благодаря ви.
И сега вече наистина даваме думата на госпожа Желязкова. Чакаме с нетърпение да чуем и госпожа Желязкова. Здравейте от мен. Само да поясня, аз не съм инженер. В програмата видях, че сте ме титуловали инженер Миглена Желязкова. Не, икономист съм. Използвам възможността също да благодаря за идеята нашето училище да бъде включено в проекта. Обратната връзка с ученици и учители е много добра, много са ентусиазирани, много са доволни от всичко, което научиха, което правиха, което видяха. И надявам се, това ще привлече в презентирането на бизнес плана. Нашите ученици също са много мотивирани в направление. Те и участват ученици от специалност механизация на на селското стопанство в проекта. Така че те още в 8 клас идват мотивирани за работа в земеделието. Аз използвам възможността и ще представя филма ни, защото тази година, 2021 година е юбилейна за нашето училище. Нямахме възможност да си отпразнуваме както бяхме запланували, но някои от инициативите се случиха и ще разнообразя с нашия филм, който е в 11 минутки. После, ако има нещо, съм на ваше разположение за коментари. Сега ще се опитам да споделя. И приятно гледане. Вижда ли се? Да, да, вижда се. Годината е 1921. Докато лекуват раните от голямата война, въпликечени започват да градят бъдеще. Залагат на непреходното и полагат основите на професионалното образование. С общи усилия създават зимно земеделско училище, подкрепени от подвижната земеделска катедра в Търново. Трудностите са много, но модернизиращото се стопанство изисква добре подготвени специалисти и колелото се завърта. Сграда няма, ползват тази на прогимназията. Практиките се водят в стопанствата на местните хора. И след една година, първият випуск от 7 човека завършва. В несигурното време на политически кризи, преврати и атентати в страната, в Павликери не спират да творят училище. Професионалното образование се превръща в мисия за местната общност. Земеделските дружества, общината и училищното настоятелство активно участват в съставянето на учебните програми и в живота на училището. Нещо повече, общината дарява 135 декара и през 1928 започва изграждането на първата учебна сграда, стол, общежитие и учебни полета. Учителите изнасят беседи по селата. Случва се дори учебната година да бъде прекъсната, за да може учители и ученици да помагат в местните стопанства. Годините минават, курсът на обучение се увеличава. Училището започва да приема ученици от цялата страна, пък и от чужбина. Корея, Виетнам, Афганистан. Десетилетия наред, броят на кандидатстващите е в пъти повече от обявените свободни места. Училището става толкова голямо, че има изнесени паралелки в селата и заточен отдел. В кабинетите, работилниците, учебния център по кормуване и по полетата, учениците се обучават и работят с най-модерната техника, налична в страната. Thank you.
училището сменя 11 пъти името си. Земеделско, практическо, лозаро-полевъдно, по хидромелиорации, по поливно земеделие, по механизация на селското стопанство. Училище, техникум, гимназия, девическо, смесено, държавно, после общинско. Но през всичкото това време мисията му е една – да осигурява отлично подготвени специалисти за нуждите на селското стопанство и на производствата в община Павликени. Днес в община Павликени почти няма дом, който да не е свързан с професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски. За някои дипломирането в гимназията е семейна традиция, защото да завършиш тук от край време е символ на качество, приложимост на знанията и висока оценка от работодателите. В юбилейната 2021 година в професионалната гимназия се обучават над 300 ученици. Сградата, в която учат, отваря врати преди половин век и съвсем скоро е обновена. Обновени са кабинетите и работилниците, подновен е целият инвентар. За учениците, както преди век, така и сега, има безплатно общежитие, организирано и столово хранене. За пътуващите от селата има безплатен транспорт. Всяка от 6-те специалности, в която се подготвят учениците, е създадена и се развива с помощта на местния бизнес. Моля. Най-старата от тях е открита точно преди 60 години. Механизация на селското стопанство и днес е най-желаната и се радва на подкрепата на местните земеделски кооперации. Наученото в часовете, учениците прилагат на практика собствените земи на училището, които вече са 1100 декара. Безупречната подготовка осигурява на завършилите бърза трудова реализация или успешен прием в университет. Специалност полиграфия е създадена по идея и с помощта на Унипак АД. Подготовката на учениците се осъществява от университетски преподаватели и в специално създаден за целта учебен кабинет в предприятието. Повече от половината от завършилите работят по специалността си или са избрали да завършат висше образование в същото професионално направление. В последните години липсата на кадри в днешната индустрия и в металообработването наложи откриването на две нови специалности – производство на мляко и млечни продукти и машини и системи с цифрово програмно управление. И двете отново по идея и с подкрепата на местни фирми, които осигуряват база за практика и учители от реалното производство. Това дава възможност на завършилите да започнат високоплатена работа веднага след като напуснат училищната скамейка. Други две специалности също са насочени към задоволяване нуждите на трудовия пазар в региона и общината, бизнес-администрация и селски туризъм. И тук наученото на теория намира практическо изражение с помощта на местните фирми. Учениците прилагат наученото в хотели, ресторанти, обществени институции. За да гарантира успеха на всеки ученик от всяка специалност, да обезпечи неговата конкурентоспособност на европейския трудов пазар, училището повече от 10 години печели проекти по програма Erasmus Plus и изпраща ученици на двуседмична практика в държави членки на Европейския съюз.
истории, грижливо съхранени в памета на хилядите ученици и учители, свързали живота си с професионалното образование в Павликени, някои запазени в музея на училището. През тях се усеща пулсът на времето и носено от енергията на новите поколения, училището улавя ритъма на бъдещето. А то, бъдещето, колкото и неизвестно, е и предопределено, защото е издържало проверката на един век съществуване, на един век сътрудничество между общност и училище. То носи вдъхновяващи традиции, които чертаят нови посоки. Едно е ясно. Професионално образование ще има. Часовникът вече започва да откроява новия век история, а професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски влиза в него уверено. С учители, които непрестанно подобряват квалификацията си, които съчетават в работата си добрите образователни практики с педагогически иновации. Учители, които изискват от своите възпитаници творчество, съзидателност и постоянно израстване, които успяха да съхранят учебния процес във време на пандемия и да гарантират успеха на своите ученици. С дуална форма на обучение, в която учениците работят още преди да са завършили гимназията, като така гарантира добре подготвени кадри за икономиката на страната. С добро партньорство с община, местен бизнес и активна подкрепа на общността чрез училищното настоятелство. С непрестанно осъвременяване на оборудването в работилници и кабинети. Модерни земеделски машини чакат бъдещите механизатори на селскостопанска техника. Лаборатория разкрива тайните на млекопроизводството. Учебна фреза дава възможност на учениците да усъвършенстват металообработката. 3D принтер, печатна преса и пещ помагат в обучението по полиграфия. Компютърни кабинети, мултимеди, дигитални екрани. И още, и още. С едната цел да отговори на повика на времето, да осигури най-доброто за тези, на които принадлежи утрешния ден. Това беше. Надявам се да сте добили представа за нашето училище. Да, благодаря много, госпожо Шпанско. Впечатляващ материал. Аз първо ви поздравявам с юбилея. Пожелавам ви да сте предимно здрави и все така с такъв хъс да продължавате да се развивате и да постигате добри резултати. И надявам се в следващия юбилей да нямате такива пречки и обстоятелства и наистина да си отпразнувате добре юбилеята за два даже. Да, да се надяваме до следващата година всичко да е наред, година за година. Не може да правим много големи планове, но трябва да продължим да работим за онези, които е бъдещето, в чието ръце се намира бъдещето, както завърши филма. За нашите ученици са страхотни и те го заслужават. Аз съм впечатлена и от материално-техническата база, с която разполага училището. Ние успяхме след посещението да ви посетим и в училището. Видяхме кабинетите, видяхме и част от полето, с което разполага училището, така че мога да ви кажа, вие сте готови за един училищен кооператив. Може да създадете една такава иновация в образованието. Тя всъщност не е съвсем иновация, защото аз, готвейки се за обученията с учениците, разбрах всъщност, че България е била първата страна, която е подела тази дейност и първият училищен кооператив е бил в Свищов. Защо вие да не възобновите отново тази дейност? Поздравявам ви с учениците. Момчетата много активно се включиха в проекта. Хубав бизнес план са изготвили, който ще представят след обяд. И се надявам наистина и за бъдеще да имаме още поводи да работим заедно. Аз също.
Ние вече имаме, така да се каже, изградена мрежа от партньори в лицето на професионалните гимназии и ми се струва, че и между тях вече има изградена някаква добра комуникация, което също е важно като резултат от този проект. И да. Сега, както се казва, в края на тези презентации, но съвсем не на последно място по значимост, след госпожа Желязкова ще представим гимназията в град Нова Загора. Кой ще се включи? Да, ето, заповядайте. Здравейте от мен. Здравейте. Аз съм Ювелина Тодорова от професионална гимназия по селско стопанство. Както разбрахте, госпожа Стоянова в момента е в друго събитие. Представяне на ученически практики по област Сливен. Затова аз ще представя гимназията. Професионална гимназия по селско стопанство е едно, може да се каже, от най-новозагорските учебни заведения. За него са мечтали новозагорците още преди 140 години. И мечтата им е била да създадат училище, което да подготвя специалисти, които... Така, имайки предвид и региона, от който сме земеделски район, така да се включват активно в прибиране на земеделската продукция. И това става реалност през 1958 година със заповед на Министерство на земеделие и горите. Знаете, са открити 37 селскостопански техникума в страната. Със същата заповед... Тогавашната втора гимназия в Нова Загора се трансформира в селскостопански техникум, който вече повече от половин век създава и подготвя специалисти, които успешно се реализират на пазара на труда, не само в България, но и в страните от Европейския съюз. Безспорен е и авторитетът на гимназията сред професионалните училища в региона и в страната, авторитет, който е съграждан, нали, издиган с усилията на поколения учители, ученици, свързали съдбата си с професионална гимназия по селско стопанство в Нова Загора. Какво да кажем, нашата гимназия, нашето училище е място, където младите хора могат да развиват себе си, могат да открият своите способности и таланти и да разберат, че всъщност светът е едно място, където знанията и уменията и любовта към професията ги прави едни успешни личности. От 5 години нашето училище успешно успява да реализира планувания си план прием, което е, имайки предвид ситуацията, страната и така впечатленията, които ми правят лично на мен отлив от такъв тип учебни заведения. Ние имаме доста така добър прием и към момента в училището се обучават 356 ученика, разпределени в 20 паралелки. Обучават се ученици в различни специалности, които... Дай да пуснем само презентацията, колеги. За нас е... Може ли? Не предлагам ви да изгледате материала, който сме подготвили.
Има ли някакъв проблем? Госпожо Тодорова, само да ви кажа, виждаме презентацията, но ако очаквате това да е видео, трябва да го пуснете или поне да сменяте слайдовете. И някой говоря. Момент. Трябва да я пуснем май. И да споделяме. Ето първи. Ами, може ли вие да я пуснете? Ами, за съжаление, нямаме го видеото, не успях да го получа, но през бутона Share би трябвало да става, да няма проблеми. Ми, да. Значи това не е видео, то е автоматична, сама да си върви презентацията, но нали, като натиснахме да тръгне презентацията, вие виждате само в работен вид, а не виждате презентирането. А сега в момента долу, дясно. А всъщност не да натискам да шернем самия екран. В зелен. Advanced Sharing Options. На самия звук. Да. Да, това. И сега всъщност, значи предварително трябва да пусна презентацията. Да, но като пусна презентацията, не виждам зума. Ама не се вижда зума. Сега, както сте в Zoom, ние ви виждаме, натиснете Share Screen. Зеления бутон. Да, натискам Share Screen, обаче се вижда в този случай, вие виждате презентацията в работен вид. Ние в момента нищо не виждаме, виждаме вас. За което съжалявам нещо, явно, може би, ние за първ път ползваме и този компютър, да не нещо в самите. Настройки. Трябва да. Значи, това в момента, ако споделим. Когато я пусна презентацията, значи, ако я пусна на самия екран, да я стартирам. Не мога да. Момент, екран. Да, но то не се вижда това в момента. Да, това нещо има някакво. Да, стартирах я. Обаче сега. Лентата на задачите. Да, обаче не се вижда. Не се вижда стартираната презентация. Да. Не там съм в момента, но само презентацията в работен вид се вижда. При нас се вижда, явно има някакъв проблем. Може би да пробваме. Да. Не, ето.
Значи екран по лентата на задачите и лентата на задачите виждам това, скрина. А, ето, слайдшоуто се вижда сега. Сега? А, сега се вижда. Съжалявам. Няма проблем, всичко е наред. Добре, благодаря. Успяхме да видим презентацията, която... Нищо не сме. Не успяхме да я видим, защото това е, може би, първите няколко слайда. Ние ще я пуснем явно сега, не може да тръгне, така като... Просто не върви със звук. Не върви със звук, явно проблема е при нас. Така че, може би, на по-късен етап ще... Добре, благодаря ви. Успяхме да придобием представа. Действително, вие сте доста активни в Нова Загора и вашите ученици така показаха едни високи познания, особено когато посетихме винарска изба, Лозар винарска кооперация, винарска изба Брестовица. Се оказа, че част от учениците са точно от тази специалност лозарство и те на полето показаха доста добри умения. Аз ви благодаря за представянето и сега, ако тя всъщност върви презентацията. Това, че може би от самата връзка ли постоянно то тръгва, то спира презентацията. И ще ви я предоставим така, че да може и другите колеги да я видят, защото наистина съжалявам, че така се получи. Няма проблем. Това, което трябва да обърнем внимание на презентацията на Нова Загора, е, че от всички презентации тук виждаме поставен въпрос с дуалното обучение. Предполагам, че и другите професионални гимназии имат какво да кажат по този въпрос, но лично за мен това е една интересна форма на обучение, която според мен е възникнала поради необходимост и има някакво свое място и значение в професионалното обучение. Може би ще ни кажат две думи от Нова Загора колегите. Какъв е интересът към дуалната форма на обучение в професионалното образование? Да. Ами това е една съвсем нова форма на обучение, която тази година, да, за нас това е нова форма, така, защото за първа година ние се включваме с половин паралелка в така наречената дуална система на обучение. Така имаме вече сключени договори с фирмите партньори и наистина се надяваме нещата да се случат. Вървим в тази посока и така в момента по този проект за дуална тема на обучение. Търсим различни начини, с които да обезпечим нуждите на дуалната форма на обучение. Тук
говорим за нужди от различен тип, тъй като има осигурени средства по този проект, но за съжаление още не сме намерили партньорите, с които да работим и да закупим необходимата техника, тренажор, така имаме идея да си купи, може би госпожа Зара Герджикова, която така беше включена в това обучение. Тя е и ръководител на дуалната форма, така че ако иска, тя може да добави нещо. Не, добре. Но наистина имаме така доброто желание да не е само механизация на земеделието, да не е само първата специалност, реализирана в дуална система на обучение, да, така, да работим и дуална система на обучение и по другите специалности, примерно лозаро-винарите. Но това е само идея. Знаем и така колегите, когато бяхме на срещата в София по проекта, че споделиха, че доста трудности срещат на по-късен етап. Поне тези от училищата, които по-рано са започнали да обучават ученици по дуалната система. Със сигурност не е лесен този процес, но така ли е, че вече сте тръгнали по този път и сигурно ще има и добри резултати. Това беше финалната презентация. Много благодаря на колегите от Нова Загора. С тях слагаме край на презентациите на професионалните гимназии и като че ли край на първият модул от нашата конференция днес. Може би е време да си дадем обедна почивка и да се върнем така с подновени интереси и сили, за да чуем вече самите ученици. Това според мен ще бъде, така да се каже, още по-интересната част от нашата среща. Там модератор вече ще бъде Божура Фиданска, тъй като тя пряко е участвала и в изготвянето, и в модерирането на и в насочването на учениците при изготвянето на тези бизнес планове, така че съм сигурна, че ще бъде интересно за всички ни. Но сега, освен да кажа, че имаме нужда от един здрав, топъл обяд, нищо друго не мога да направя. Благодаря ви за участието до тук и ви чакаме отново сега само да решим един час ли ще направим почивка или по-кратко, за да спазим графика, защото малко напреднахме във времето. Ами, Иван, ако ми позволиш аз да се намеся, да, също благодаря на всички участници от сутрешната сесия. Благодаря и на теб за доброто менторство и за добрата така координация на презентациите и на представенията. Разбира се, учениците чакат с нетърпение да започне тяхната част. Аз предлагам да си започнем така, както си е по програма. Имаме достатъчно време наистина да обядваме и в 2 часа да започнем с презентация на бизнес планове. Тогава да кажем, че не излизаме. Не излизаме от срещата и от линка, оставяме отворена срещата и в 2 часа отново ви очакваме пред екраните. Приятен обяд желая на всички и до скоро. Благодаря. Приятен обяд.